Така, предишното видео, което реално е на 2 часа, защото се получи страшно дълго. Убихме кулата, може да го изгледате. Пофармихме материал малко, но сега още всъщност доста фармя. Добре, кулата ме атакува, нещо нормално, спокойно. Бам. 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 Хайде да умирай. Вече не се убива чак толкова трудно акула сравнение с преди. И е глава на акула. Сега ще отидем да си крафнеме. Сега ще видите какво. Опитайте свежата Била. Така. Не тук почваме да крафтваме. Това ни е едно такова. Но мисля... Сега какво е това? Тейк. Така, сега само дето нямаме дърво. Дърво, което наистина ни трябва доста. Така. И след малко се включвам. Така нафармихме реално доста дърво. Правихме доста неща в тази поредица. Естествено, това не е последният епизод, това е предпоследният епизод, в който си строя база. Така. В момент, че тази игра наистина доста бъгава. Сега какво исках да направя? Да, декор. Мисля, че това ще е... Не, тази ще е много по-хубава. Ето тук. Няма я. Чакай, лад, изчезна. Ето така, ясно. Това месо ли, не знам какво искам да го хвана. Джънк. Ясно. Добре. Сега си довършваме базата. Ето така, тук ще сложим един готин прозорец. Така, продължаваме да фармим. След, кажи речи, не малко време фармене. Мисля, че... Все още не съм готов, но съм готов да ви кажа, че ще има влог, най-вероятно. Чаквайте го съвсем скоро, не знам точно кои дни ще бъде. Не знам дали ще се осъществи.
Но очаквайте, евентуално. Влог. Даже не евентуално, очаквайте. Мисля, че си напълних инвентарито. Опитайте свежата реколта в Била. Била... Фак. Героя ми е жаден и гладен. Но ми трябва една хубава база. Определено ми трябва база, затова сега почваме фарманката. Добре, после ще продължи фарменето. Само да пия вода, че наистина сме много зле. Да се хилнеме. Знам, ще се наям с една риба, не след малко веднага да огладнявам, нали? Ма как си да е? Успявам да си крафна нищо, защото инвентарито ми е пълно. Така. Тук ще има една врата. Тук ще има прозорец. Само ето тук. Тук евентуално да кажем. И мисля, че това е всичко. Сега само ще ни трябва врата. Ето, тя се крафтва малко по-трудно. Но не е нищо. Кой знае какво. Ясно, нямам... Чакай, бе, имам дърво, защо да не мога да крафна? Си го стакнеме. Имам 10 дърво, защо не мога да... Защо не мога да крафтвам? Добре, слагаме си тук една врата. Тая врата, не знам как ще такова, но както и да си намерим ядене. Умрях. Тъмън викам да си намерим ядене и в същия момент умирам. По някакъв трагичен начин са сигурно и айтемите няма да ги има. Поне салът се надявам да е запазен. Така, имам добри и лоши новини. Добрите са, че поне салът ни се е запазил, лошите са, че нямаме като айтеми почти никакво развитие, но поне салът ни се е запазил, което е, нали, доста добре. Но като цяло аз знам горе-долу какво се прави, така
Така, сега трябва да отидем към бункерът. Хоп. И след малко ще ви... Ето ни на бункерът, където сме сега. Хоп, тук с какво имаше, не помня и аз. Верно, че загубихме ключовете, нищо. Ние трябваше малко да пофармим материал. Добре, отивам да си направя една бърза брадва. Така, сега почваме фарменка. И така, като цяло това е главното нещо в този видеоклип е направено. Така че да, не знам какво може да ни спре. Само въпросът е да си върнем нещата, защото ни трябва наистина доста дърво. Хоп. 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 Така, нищо не го оцелихме. Ето това ще ни трябва. И ще видим реално. Поне няма да имаме проблема с инвентори. Така, реално ни трябва още едно такова, което се взема. Ето от тези. Така, взехме го, правиме си брадва. И аз мисля, че сме топ. Така че, айде отиваме. Така, сега забелязвам нещо много интересно. Именно, че това тук се е подпалило. Но за него ще го видим в следващия епизод. Сега слизаме и 3, 2, 1. Опитайте свежата реколта. Айде бе. Бърва яко. Така. Мале, ние забравихме да си направим брадвата, бе. Чакай. Мале, изкарах си акъла, че нямаме брадва. В смисъл е така правиме. И отиваме в бункера, който мисля, че ако не се лъжа е отключен. Да, и тук трябва реално да намериме нещата, които като пистолет, например. Но мисля, че няма. Фак. Тук няма нищо. Тук има раница и такова. Помощ. Добре, намерихме лък само. Което наистина не е добре. Мисля, че някъде имаше стрели. Ако не се лъжа, наистина някъде имаше стрели. Така, тук за това месо ни трябва печка. А ние за жалост и то огромна нямаме. Така че да, следващия епизод сигурно ще бъде по-интересен. И ако искате да го видите, чакайте до 1,5. И така, хора, благодаря, че бях с мен. Чао!
и до нови срещи.